Оставил зад гърба си две стихосбирки, Сляпви си безкрай и Андрогин. Ясен Василев отново се връща към театъра, но този път не като режисьор, а като сценарист. Горещо ви препоръчвам да посетите постановката, която се играе в камерната зала на Младежкия театър, а именно Зазидените на Ясен Василев. Писател, който се опитва да се откаже от писането, защото смята, че писането е болест и тъй като не може да той да контролира собственото си писане, а писането му контролира него, напуска целия си живот досега и се мести в една къща, в къща на ръба на света, където започва да му се случват поредица от много странни съвпадения и повторения и сякаш нещата, които е написал, започват наистина да се случват. Всъщност основното нещо е, че всички персонажи в тази пиеса живеят в един свят със собствена логика и закони, където необяснимото се приема за нормално, където всичко, което здравия разум не може да приеме, те са се научили да приемат, за да продължат да живеят. И основният конфликт е, че този писател не може да приеме тези неща и се опитва веднага логически да си ги обясни, да ги подреди в главата си и това го кара да полудява. Всъщност пиесата, представлението, целта ни беше да изградим едно такова пространство, в което един такъв свят, в който и пространството, и времето са изкривени, имат собствени закони. От една страна това стихотворение и цялата сценография задава тази идея за пространство, което постоянно се мени. Пода под краката им се движи, така че те никога не са стабилно стъпили наистина. Също така сценографията съдържа в себе си и интериора, и екстериора. Вътре под плочките на пода има трева, т.е. тази къща се едновременно навън и външността и екстериора е проникнал вътре в тази къща. Значи вие сте новия! Очаквахме ви! Дълго се чудехме кой е купил къщата! Ами ето ме! Аз съм Исадора Граф! Живея от Вацина в съседната къща! Приятно ми е! Въртело! Хората! Иначе трябва и по някакви свръчни, които издават, наподобяват писъци на хора. С нощи чух някакъв писък, който дойде от вашата къща. Имам остър слух за такива неща. Някой си въж кръщеш от ужас. Ай, ти се е случвало? Обещавам, питам, ай ми, когато се събуди. Кого? Голямо щастие и еуфория на премиерата винаги и всички много се кефят. Но общо взето чух безбройно мнения и всяка глава си има собствена визия за това какво трябва да бъде представлението. Още повече, че имаше хора, приятели, които са чели текста преди това и са имали някакви представи, които се разминават със сигурност с това, което те виждат. Имаше други хора, които бяха гледали, когато текста спечели конкурса миналата година, ние направихме един 30-минутен отказ, който го репетирахме 7 нощи в тази сцена. С други актьори беше без никакви пари, с някакви сценографии, които взехме някакви столове и ги покрихме с платове. Извадихме някакви неща от собственици гардероби, стари, за да може да ги облечеме актьорите, така че и тогава се получи нещо съвсем различно, където текста беше много водещ, а пък това представление вече имахме възможността да планираме, да обмислим, да имаме сценография, да имаме финансиране, да имаме костюми, които специално да бъдат направени за него. И е съвсем друга визия и динамика.
има много добри отзиви за сценографията, за актьорите, за текста, за режисурата, но винаги някой има нещо, което не му се вписва в неговата представа за, за представлението. Единствено всички много харесват музиката, която е на Георги Стрезов. И може би тук трябва да кажа, че всички, целият екип на представлението е само от млади хора, които от зазиданите дебюта им в театъра. Четиримата актьори завършиха заедно с режисьора Тея Сугарева в класа на Снежина Танковска този юни. Всъщност аз след като почнах да пиша поезия ми стана изключително трудно да мисля логически в сюжети, да пиша последователно неща. Това просто ми стана не само трудно, ми много скучно, безразлично и едно такова... Не разбирах какъв е смисъла да се прави така. Обаче от друга страна сцената има някакви закони, които не можеш да пренебрегнеш и публиката има някакви изисквания, които също ако бъдат нарушени, тя просто ще те изостави. Всъщност, когато започнах да пиша текста, се хванах за един разказ, който съм писал в гимназията преди 5 години и оттам взех сюжета наготово. И всъщност той също се казваше за зиданите и е много близък до това нещо. Но вече с опита, който имах след надфис и след писането на поезия и след много други прочетени неща, той се обогати вече с много... още много пластове. Всичко е толкова в духа на нещата, които аз съм правил до сега, че аз като го видях накрая се отчудих и си казах как е станало това. Това е някакво влияние, което може би такова несъзнателно се е случило. Но всъщност аз бях на всички репетиции през цялото време. Говорих много с актьорите, гледах работата на Тея. От време на време се намесвах, от време на време те се намесваха, тя се намесваше в текста. Редактирахме го десетки пъти, стотици. Имам 20 файла на компютъра, които се казват зазиданите последна версия, зазиданите финално, зазиданите окончателно, зазиданите окончателно две. И така, те са хиляди. Гледах целият процес и осъзнах, че не искам да бъда режисьор въобще.